Левицата и бизнесът са единодушни за стратегия за образованието, която да гарантира качествени кадри за нуждите на индустриите. Идеята обаче е младите да остават на родния пазар на труда. Това, което бизнесът настоява да се случи, е да спре организираното от държавата явление износ на човешки ресурси и държавата да с икономически механизми да насърчи реализацията на българските млади хора в страната. Имаме конкретни идеи за това. И държавата да облекчи вноса на специалисти, но не само, от трети страни. И прекрасно беше предложението на колегите, такъв внос на човешки ресурси да се търси най-вече от страни, където има българска общност. Тоест, осигуряване на работни места за българи, които са в други държави, в България. Позициите на бизнеса и левицата обаче се разминават по отношение на данъчната политика на страната. Имаме и своите различия, например по данъчната политика. Предложението за въвеждане на 20% данък за доходи над 10 000 лева. Те не приемат, така да го кажем, но ние си оставаме на тази позиция. Това е нещо нормално, не можем по всичко да бъдем на едно мнение. От БСП застанаха и зад идеите на бизнеса за ускорено въвеждане на електронното управление във всички сфери на държавата.